Добре дошли в нашия Пулс подкаст. Мой гост е Емилия Белчева. Здравейте! Привет и благодаря за поканата. Да, аз те питах преди това дали може на ти направо да минеме. Ти си на 16 години опит в сферата на здравето, на гръбначните изкривявания. Това е много интересна тема лично за мен. Би ли ни разказвала направо за какво става въпроса за гръбначните изкривявания? Какво ти се случва на теб? Какви хора идват при теб? С какви проблеми? Кои са най-често срещаните проблеми и откъде идват, разбира се? Аз работя в двете крайности основно. Едната е, когато попитам и дам бланката защо са си записали сесия с мен, едните хора казват просто да проверя здравословното си състояние като тип превенция. Другите, които идват, са с доста тежки случаи. Примерно Хашимото повече от 10 години, много силни сколиози, кифози, ордози, по-простичко казано, паднало рамо, чупка горе на ниво плешки, чупка на ниво кръст, дюстабания, дами, които не могат да забременеят повече от 7-8 години, примерно било инвитро, дами с много болезнен цикъл, момичета с много болезнен цикъл. Имам случаи, където имат много сериозни проблеми с храносмилателната система. Постоянно запек, има някои дами, където са по 5-6 години, постоянно с добавки, които да ги карат да ходят до тоалетната. Много силни отоци, ортекари, подагра. Наистина, това са много, особено в последните години, доста често и мои клиенти се оплакват от такъв тип. Истината е, че начинът ни на живот го предизвиква. Основната работна среда е все едно положение. И повечето хора не стават по 6-8 часа от работното си място. Какво се случва? Ако работим, примерно, на компютър, главата ни ще е надолу. Изместваме чисто функционално щитовидна, паращитовидна жлеза. Раменете отиват нагоре, главата надолу и напред. Когато паращитовидната жлеза се измести, започва проблем с костна структура, защото тя отговаря за усвояването на калция и как го обработваме. Когато щитовидната жлеза се измести, тя започва да прави възли, започва да има хормонален дисбаланс нагоре или надолу, съответно Хашимото и базоидова болест. Започваме да сме уморени. Започваме да сме раздразнителни, започва, примерно, спад в либидото може да се случи, губим мотивация, чувстваме се като в дупка. Много често тези хора казват: уморена съм или съм уморен, нямам енергия и нямам желание за нищо. А истината е, че на 10 души 8 имат изменения вече в щитовидната жлеза, дори без да имат сериозни оплаквания. И това се вижда на тестовете и анализите, които правим. Включително деца имат тези проблеми, което е още по-безумно. Имам случаи на 14, на 16 годишни вече с развито Хашимото, а преди беше над 40. Да. На какво ми смятате, че се дължи това? Основно е настойката. Това, че много време седим, децата какво правят? Взимат телефона и са по цял ден на телефоните. Факт. Докато едно време с теб как израснахме? Тичахме, бягахме, скачаш, футбол, на ластик играят момичетата, народна топка. В момента кой играе? Колко често виждаш деца, които да играят около блок? Обикновено са вътре по къщите и по стаите. И за мен е основната причина начина ни на живот. Ние ставаме това, което живеем. Опашката се подвива, започват прищипвания по женска полова система, започват проблеми с яйчници, с миоми, с кисти, изобщо матката започва да се деформира, не може да износи плода, не може да забременеем, защото мястото й се променя. И оттам всъщност, поне според мен, това е основната причина. Основно са функционални проблемите. Какво съветвате вашите клиенти за Хашимотото? Какви стъпки трябва да предприемат, за да го владеят това автоимунно заболяване? Първото нещо, което е да си прегледат навиците. Аз каквото им да им дам, ако те цял ден седят надолу и тази част не се повлиява чисто физически, каквото и да правят, няма да има ефект. Така че първото нещо, което е, давам разтягания на шийния отдел, давам задължително да си дигнат екрана, ако работят на компютър, ако гледат телефон, да не гледат надолу, а да гледат напред, ако четат, колкото може повече. А ако няма тази опция, то всеки ден да правят разтягания, за да неутрализират вредата от навиците си, които са през деня. След което давам задължително кинезиологичен тейпинг. Това са тейповете, които се използват при травми. За тези, които не знаят, прилича малко на цветно тиксо, така да кажем. Като са копринени и съответно памучни. Слага се на ниво шия, на ниво корем и на ниво кръст, което
след като вече сме раздвижили, поставяйки ги, не ни позволява ние да се изгърбим. Ние седим цял ден изправени. И така в рамките на примерно 3 сесии по 6 дни стоене с тейпа, човека за 21 дни променя навика и спира да иска вече. Защото ако питаме някой, удобно ли е да седиш изправен, той седи 5 минути и вече ме боли тук. И там може ли да се отпусна? А когато е с тейпа държи, ти не можеш да изкривиш. Искаш, не искаш, стоиш. И променяш навик. Друго нещо, което е когато седим, да не седим на края на стола. Повечето хора какво правят? Сядат и се отпускат. И в един момент всички органи в тялото, те почват да се свиват. Това е като една бутилка с вода. Ако имаме 2-литрова бутилка с вода, ще налием 2 литра. Ако обаче смачкам бутилката, ще събера толкова, колкото е обема й. Също става с тялото. И това, което аз съветвам, е да не седят по този начин, а да седят в края на стола и да седят изправени. Когато седнем, попробвай го. Когато седнем в края на стола и отворим леко крака, ще усетим как не ни идва да се отпуснем. Това е неестествено. Искаме да се изправим. И другото, което е да почнат да изказват това, което се случва в тях от психологичен аспект. Проблема с щитовидната жлеза е не казвам искам. Правя нещата през слънчевия сплит, през трябва, през волята. Ще угаждам на всички, но ще си премълчавам. Ако някой ме ядоса или поиска нещо от мен, аз ще го направя, вместо да кажа, не искам. Искам, еди си какво. И всъщност всеки един проблем в нашето тяло има и психологичен аспект. И винаги преди да се появи физическия проблем, идва нещо в психиката ни, което е расло доста дълго време. Какво ще посъветвате нашите зрители за гръбначните изкривявания? Как да не се стига до там, освен стойката? Понеже аз виждам, аз съм фитнес треньор, всеки втори във фитнеса е така. Да. И прави седнали, ето така. Освен това, какво друго трябва да променят, за да нямат гръбначни изкривявания? Първото, което е, ако ходят на фитнес, ти само знаеш да следят как изпълняват упражненията. Има значение как клякаш, къде са ти колената. Не е въпросът просто да клекнеш и да ги събереш навътре. Трябва да гледаш глезен, коляно, тазобедрен става, да са на една линия. Защото едно упражнение може да работи зад теб и да те прави по-здрав, ама може и да ти срине здравето в дългосрочен план. И първото нещо, което е, когато си избираме инструктор, да видим стойката на инструктора. Ако неговата визия и стойка ни харесва, може да тренираме при него. Той ще ни направи такива. Ако обаче видим, че той е изгърбен, ние ще станем също такива. Така че това много за мен е първо нещо. Задължително първо си избираме инструктор, чиято визия ни харесва. Защото той ще може да ни научи на тая визия, как ние да постигнем. Второ нещо, което тренираме, да мислим и да сме в тренировката, а не да говорим по телефона, не да седим и да скролваме в различни социални мрежи. Да, може да си пуснем някоя аудиокнига и да слушаме, може да слушаме музика, но да сме в телата си, да мислим как вървим, а не тренираме, тялото буквално изнемогва, примерно, ако е по-силова тренировката и следващия момент да се схлупим и да седим. Идеята е да се движим, да напълним мускулите с кръв. Така че за мен, може би най-важното нещо е, когато тренираме, е да сме адекватни, да сме тук и сега. И като знаем, тренирам корем, примерно, или дамите, които искат да отслабват, редовно можем да видим първо как не изпълняват правилно техниките и се изкривяват. Второто, което е, че те не дишат. А от кислорода зависи дали качваме или сваляме килограми. Има кислород, сваляме килограми. Няма кислород, качваме килограми. И повечето дами, които тренират, след което застават и те не дишат. И съответно, като няма кислород, за какво са тренирали преди това? Така че за мен това са основните неща. И другото, което е задължително да имаме тренировка. Ако искаме да коригираме стойка, минимум 4 пъти в седмицата, като по тренировка може да са разтягания, може да е фитнес, може да е нещо от дома, може да е кардио, може да е абсолютно всеки един спорт. Най-лесният начин е на колкото години сме, толкова минути тренировка трябва да имаме минимум. Това е минимум. Това е много яко. Да, но тези, които са по-нагоре, са леко прецакани. Защото отиваш на 60 и искаш да не тренираш, а трябва да тренираш повече отколкото на 30. Да, както с хранителните навици, така и с тренировките. Ако се тренира под 4 пъти на ден, е само психическо, не на ден, на седмица, е само психическо разтоварване. Няма ефект на стойката. Пробвала съм го много пъти. Ако искаме изправене и корекция на стойка, 4 пъти в седмицата, от 40 минути до час е най-добре. Няма смисъл от 7. 4 до 6 пъти това е златната среда.
Аз бих добавил за дисбаланса. Дисбаланса за мен е основен приоритет, като идва нов клиент, защото масово идват при нас на 40+, не тренирали никога през живота си. Както те сами си казват, изгонени от физкултура като ученици. И започвам винаги с най-слабите мускулни групи. Не знам дали е правилно, ти ще кажеш според теб дали това е правилно. Винаги гледам да ги изравна. Цялото тяло да си върви в синхрон. Има ли го синхрона, тогава вече мога да започна да работя с тях, да си постигат визуално това, което искат да постигнат със себе си. Тук дисбаланса, между другото, идва и от психиката. Повечето хора нямат баланс в живота. Повечето хора или са заклещени в работна среда, или са супер домошари, или са супер социални, или са аутсайдери. Мисля, ако попиташ някой дали е в баланс, той обикновено не е. И ще ти каже, че е много добър в едно, а другото супер много му куца, примерно. Много съм добър в работа, обаче семейството ми и обратното. И всъщност тези дисфункции в тялото показват и този дисбаланс в емоциите. По принцип, когато искаме да коригираме стойка, аз не им давам директно упражнение от начало, а правя точно това, което казваш. Защото мускулите, които са много силни, да речем примерно, ако имаме ето това изкривяване, гърдите са много стегнати, много силни, отзад е много преразтегнато. И всъщност, ако аз започна да го тренирам за гръб, за да го изправя, а не съм отпуснала гърдите, аз ще го контузя. И за това задължително първо, примерно, почвам с масаж стопка, масаж с ролер, повече, примерно, остеопатични подходи, да разтягаме фасции, повече разтягания, стречинг. И след това вече започваме с самите техники. Иначе и на самия човек му е много трудно да изпълни самата техника. Той не може да запази структурата и му е буквално тук боли, там боли. Трябва да изравним силите, както се казва, от предна и задна. Какво трябва да направим, за да имаме баланс? Каква е първата стъпка? За да не залитаме нито към успешна кариера, нито към всичко да е само вкъщи. Да осъзнаем, че всичко е едно. И няма нещо като... Ако сме много добри в работа, вкъщи няма баланс, това означава, че ние бягаме в работа, за да не видим какво се случва от дома. И ако много хора, примерно, с които работя, казват, искам да варя финанси, искам това и направо са се вглъбили в работна среда. И аз питам точно това, а как си вкъщи? Как са отношенията с партньора? Ама не, аз съм дошъл за пари, тук сега как да дигна, нали, оборота? При което аз казвам, а как си вкъщи? И почва всичко да излиза наяве. И всъщност, когато сме супер в работна среда, ние бягаме просто. Ако ни е супер приятно с половинката ни, с партньора ни, ние няма да искаме да сме до 10 часа на работа, ще искаме в 7 да сме си вкъщи най-късно и да прекараме нощта с него. И това не ни прави добри в работата, това ни прави бегачи на дълги разстояния, буквално. И всъщност ние бягаме от реалността, затова няма баланс. Затова трябва да видим коя сфера ни е най-зле и именно в тази сфера да променим и тогава всички останали ще се дигнат, защото те са като скачени съдове. Няма как единия да е пълен, другия да е празен. И ако се чувстваме, че там сме пълни, това е само илюзия обикновено. Знаеш, имаме си един лав между мъжете. Една жена може много да те дигне, може много да те свали. Точно е това, което си говорим за вкъщи. То така е обратното, разбираш, за мъжа, за жената. Каза бъзева болест. За какво става на въпрос? Аз не съм запознат с този тип заболяване. Щитовидната жлеза може да произвежда повече хормони, може да произвежда и по-малко хормони. Когато произвежда по-малко е в хипофункция, застойно състояние и тогава се нарича Хашимото. Като има стадии, през които минава, за да може, нали, да стигне до Хашимотото. Това вече е крайния стадий. И в този случай хората обикновено почват да качват килограми. Забавя се метаболизма и примерно ако аз нямам и тренирам и ще изгоря примерно 800 калории за моята тренировка, дама, която е с Хашимото, ще тренира с мен 1 на 1, но тя ще изхъби 1/2 от моите калории, които аз съм. Защото щитовидната жлеза забавя енергийните процеси. А базедовата болест е точно обратното. Се случва, засилва се метаболитните процеси и хората започват да се самоизяждат. Те започват, трябват им много калории, за да може да се чувстват добре и реално започват много да отслабват, почват кухини в очите, почват да свалят много килограми, ядат нон-стоп, те не могат да смогнат да изядат това, което тялото изразходва. И ако аз изразходвам 800 калории за тренировка, те може да изразходят 1600 за същото време, със същото натоварване. И почват да стават буквално
губят живеца си. Малко, базетовата болест малко ми напомня на рака, по същия начин как се появяват тъмните кръгове, хлътва лицето, тялото се изчезва. Да. И всъщност не мога да кажа, че едното е по-добро от другото. И двете заболявания никой не се чувства окей. Кое е най-често оплакване, с което идват при теб? Напоследък? Напоследък работя с много тежки случаи. Напоследък работя с хора с много сериозна епилепсия, с припадъци, с епилепсия, с много сериозни нервни пристъпи, агресия. Миналия месец изчистихме 6 см тумор в дебело черво, примерно. В смисъл, в последно време наистина ми се пращат много тежки случаи. Но най-често хората, които идват, казват: имам хашимото, искам да забременея, не мога. Имам много силна умора и не знам как да се справя с нея, и при много хора е хронична. И другото, което е, искам да намеря себе си. Искам да се чувствам щастлива. Най-често щастлива. Повечето хора, които идват при мен, са дами. С по-леките състояния, които са. Така че бих казала това. В последно време хората и покрай пандемията бяха много оплашени и много са се загубили. Кой, къде, какво е, как чувства. Много отношения са се наежили. И всъщност в последно време повечето идват, за да оправят здравословно състояние и да оправят връзките си. Защото не искат да ги приключат, а искат да намерят себе си във връзката. Много забързан начин на живот имаме вече. Особено в столицата. Сега в провинцията имам наблюдения, там още си живеят по-спокойно. Нали. Дори ми се случва да ми се налага някой да ми свърши работа, то е сряда, другата седмица. Сега много съм ангажиран, 5 часа си тръгва. Тук супер сме забързани и се отключват много такива тип заболявания. Какво можеш да посъветваш нашите зрители, за да намалят темпото? Защото по принцип темпото го намалят, когато имат вече здравословни проблеми, което е лошо. Защо трябва да се стигне до края, за да усетиш, че има проблем и че това тяло няма да издържи на това темпо? Първото нещо, което е да сме благодарни на телата си, че издържат. Аз почти загубих краката си между 5 и 7 клас от една грешна пункция в гръбнака. И толкова много ме боляха, че се молих на каквото се сетя, буквално, да ги отреже, просто да изчезнат. И когато болката спря и успях да си изцеля краката, чрез тичане и чрез спорт основно, защото лекарите казаха, че няма да стане, оцених, че имам крака. Оцених, че мога да тичам, оцених, че мога да си легна вечерта без болка и да заспа просто с удоволствие в сгушена в завивките, а не да рева и да заспа накрая, просто защото вече нямам силите да издържа. Когато пак заради тая пункция имах много болезнен цикъл и буквално 7 дни аз умирах. Нямаше място, можех да стана, за да си взема храна, да се казва. И когато това нещо се оправи, бях на 21, бях толкова благодарна, че аз 30 дни мога да функционирам нормално, без да изчезвам от света за тези 7 дни. Без да ме е страх кога ще ми дойде и да мога да си отида и на тренировка и да се видя с съпруга си, защото ние сме от 18 години заедно вече. И примерно да мога да си свърша работата, която имам, да отида до университета, а не днеска решава, че ще дойде и бум, край, аз 7 дена всичко заминава на кино. И всъщност начина ми на живот ме научи да оценям това, което имам. Работила съм с хора, които, примерно, не могат да виждат или губят зрение или слух. И в този момент осъзнавам колко съм благодарна, че имам очи, че мога да видя децата си, че мога да видя цветето, слънцето, дъгата и всички тези неща, или да чуя смеха на децата си, какво се случва, музика. Повечето хора това го приемат за даденост. Повечето хора вървят по улицата и като видят, като завали, вместо да застанат под уличната лампа и да се радват на снежинките как валят, са сняг. Или да се пазят от локвите. И някак си болешките, които на мен ми се случиха и хората, с които работих, първо ме научиха да се радвам на живота. Наистина, да забавя темпото, защото факт работа винаги ще има. Поредния случай винаги ще го има. Шефа, примерно, ако работим за някой, винаги ще измисля още нещо, което трябва да се свърши или някаква промяна. Но в крайна сметка сме дошли да живеем за себе си, нали? Това не значи и да отидем и да лежим на плажа само цяла година. И това съм правила. Скучно е. На втората седмица вече се чуеш какво правиш, нали? И истината е, че за да може да махнем стреса, първо трябва да спрем да си го причиняваме. И той е пристрастяващ. Той е като допинг, като дозата кафе сутрин, която искаме да изпием, защото ако не сме я изпили, сме уморени.
Защото произвеждаме кортизол. Стреса и бързото ежедневие произвеждат кортизол и адреналин. Когато имаш кортизол и адреналин, ти се чувстваш силен, ти се чувстваш можещ. И повечето хора забързват ежедневието си, за да получат тая доза нова сила, която искат да усетят. И най-бързият начин е първо да осъзнаем, че винаги ще имаме задачи. Второто нещо е да осъзнаем, че нещата, които най-много отлагаме, те са най-важни. И, примерно, време с семейството ни. Децата ще пораснат и след това няма да имат нужда от нас. И си струва да се приберем на време, за да може да ги видим. Или си струва да си прекараме почивните дни с тях, а не да вземем допълнителна работа. Децата не ги интересува дали живеят в лукс или живеят с две отдела и се завиваме всички общо заедно. Те искат мама и тати до тях. Нещата, които обичаме, да отидем на пеене, на танци, да седнем да порисуваме, да прочетем любима книга, да отидем на курса, който искаме. Това е нещото, което ни зарежда и ни дава сили за после за работата, а не това, че ще ходим на работа. Работата не ни зарежда реално. Когато сме супер под стрес, е много важно да се върнем тук и сега. Най-бързият начин да се върнем тук и сега практично е да вдишаме 3 пъти и да броим. Когато броим, няма как да мислим за друго. И тогава стресът изчезва. И най-хубаво е да вдишаме по-кратко, отколкото издишваме. И ако вдишаме за 3, да издишаме за 6. Ако вдишаме за 6, да издишаме за 9. Когато наблягаме на издишване, включваме парасимпатиковия отдел в нервната система, а то е спокойствие. Когато вдишваме по-бързо, отколкото издишваме, включваме симпатиковия, а то е адреналин и кортизол отново. И примерно да си направим навик вечер, да вдишаме за 3, но да си броим на ум и да издишаме за 6, е бърз начин да свалим стреса от целия ден. Друг бърз начин е, когато, примерно, усещам, че съм стресирана, да докосна и да усетя, това е твърдо. Добре, тук има ръб. Стола, той е мек. Или да си хвана пръсти, нещо. Няма как да мислим за преди или за бъдеще или за проблем и едновременно да усещаме тялото си. Или усещаме, или сме някъде. Или сме тук, или сме там. Така че това са едни от основните неща и другото, което е много важно да осъзнаем, защо всъщност трябва да махнем стреса. Стреса отива в храносмилателна система и цялата съединителна тъкан. И когато имаме стрес, ние се скъсяваме, а когато се скъсим, онази 2-литрова бутилка, за която ти споменах в началото, почваме да губим литражи. И съответно ставаме все по-стегнати и все по-стрес има в телата ни, което ни деформира, но и ни причинява още стрес. Основното е да сме благодарни и да осъзнаваме това, което имаме, това, което сме постигнали. И да сме тук и сега. Да сме тук и сега и да осъзнаем кое ни е приоритета. Защото ако си мислим, че работата е приоритета, се чувстваме гузни за вкъщи и за семейството, не е работата приоритета. И трябва да сме честни със себе си. Каза болезнен цикъл. При мен масово вече са между 25 и 30 жените идват и като стане време за цикъл, изчезват. По 5 дни лежат, боли ги, дори на работа не ходят. Как може да се преборят с това вече доста масово явление? Първото нещо, което е масаж с топка. Горе-долу колкото тенис топка, 5,5 см е хубаво да е топката, но тенис топката е по-мека. Има такива, които са си като от каучук, като от силикон, по-твърди. Те са прекрасни за отблокиране. Идеята е защо боли цикъла. Първото, което е, това са сраствания по тръбите и съответно има възпалителни процеси. Другото, което е, когато влагалището има по-продължително време възпаление, то е ако вземем това за влагалище, тук е матката, тук е пикочния мехур и матката обикновено върху пикочния мехур. Ако има възпаление в пикочен мехур, се предава възпалението надолу и започва да боли. Да не говорим, че отзад е дебелото черво. И всъщност, където и в тези органи да има възпаление, ще почне срастване около възпалението. Това е като една рана, почва зарастване. Другото, което е, че от кривата стойка и подвитата опашка, самата матка ето тук се държи от 5 различни връзки. И когато имаме подвита опашка, едната връзка ще е по-скъсена и ще дърпа повече. Другата връзка ще е настрани. И едно е да мине течност през сламка, права. Друго е тази сламка да е сгъната на 10 и тая течност да се опитва да премине. Почва токсикация, почва още повече възпаление, почва застойно състояние в таза, на кръв съответно, на лимфа. Обикновено тези дами много и оттичат покрай цикъла. И за да може това нещо да се коригира, трябва тези връзки да се наместят. Как се наместват? С масаж с топка на седалищните мускули.
И най-лесният начин е лягаме долу на земята, опъваме крака, чиято страна ще мачкаме, слагаме топката на паласките и просто започваме да се въртим по нея. И така минаваме паласката и цялото седалище. Болката е доста силна, даже ако има болка, примерно ако днес ми е цикъла и ме боли, лягам направо го правя. Болката изчезва в рамките на 2 минути. Наистина на 2 минути. И припадъци и такива прибледнявания просто спират на мига. Единствено, което ни трябва е една такава топка. И в мига, хубаво е да не чакаме да ни дойде, ако знаем, че ни боли, а да почнем да го правим отпреди това, за да може да ни дойде цикъла нормално. Обикновено след 1 месец мачкане, даже не усещат вече, че им идва. Идва с такава лекота. Другото, което ако има съсиреци, това също показва този проблем. Другото, което е, че жените сме късметлийки, когато цикъла ни идва, т.е. идеята да ни разреди кръвта и да ни детоксикира по-бързо. И ако боли, трябва да обърнем внимание и на храносмилателната система. Дали имаме запек, защото запека, фекалиите в червата също притискат матката. Дали имаме подуване на корема. Всички тези неща се отразяват на нашата полова система. И реално не си струва 7 дни в месеца да сме неадекватни и да ни боли. При положение, че ако оправим храната и махнем срастванията, всичко изчезва. Да, другия проблем е запека, така наречена констипация. Mm-hmm. Доста често се случва. Вие смятате, че е само от храненето? И от стойката. И от стойката. Няколко фактора са всъщност за запека. Първият е дехидратация. Много малко хора пият вода. И преди давах на килограмите по 0.033, нали, горе-долу да се сметне. Ако пиеш кафе половин литър отгоре, чаша алкохол половин литър отгоре, много говориш или кашляш, нали, има боледуване, добавяме литражи, тренировката, потенето и така нататък. Но видях, че някои хора дори с тази сметка пак не им стига водата. И в последните години казвам, усетиш ли, че устните са ти сухи? Значи не ти стига вода. Пий още. И в един момент се случва дажба 2 литра, да трябва да стигнат до 5 в рамките на няколко дни, за да може да си набавят водата. Така че първото нещо, което е дехидратация. Това може да се види при жените от бръчките, ето тук отдолу. Ако има финни бръчки, също е дехидратация и разпад на колагенови влакна, което пък значи, че червата няма да имат еластичност и няма да избутват кашата правилно. Оттам нататък много често има паразити, панкреас, жлъчка, черен дроб. Това са тип смукалници са най-често. И те възпаляват тези органи. Съответно, от тези 3 органа няма ензими, които да храносмелят след това в изтопръсника и в червата храната. И оттам отново започваме с запек. И другото, което е застойното състояние. Когато сме смачкани, когато сме изкривени, как отново течността или в случая кашата да мине през сламката, като тя е вързана на възел. И тези 3 неща трябва да се обърнат внимание. А в психосоматиката запека означава непускане на старото. Живеем още там някъде. В съжаление, в вина, в обвинение, в дайте така да отива повече към бъбреци, гнева към черния дроб, но червата са основно непускане на старото. Каза ни да си вземем храна. Защо трябваше да я вземем? Ще ни обясниш и какъв опит ще направим? Най-бързият начин да разберем дадена храна дали ни трябва и да не си вредим, дали чая ни е окей, дали добавката ни е както трябва. Повечето хора не обръщат внимание дали ще пият чай от мента или лайка или боровинки, просто взимат един чай. А истината е, че този чай може да срине здравето, а може и да го дигне. Повечето хора не мислят дали да сложат босилек или копър или магданоз и каква подправка ще сложат. А всяка една подправка казва на даден орган работи или не работи, включва дадени системи. И когато се научим да ги тестваме, ние винаги имаме най-добрият диетолог до себе си и всъщност винаги знаем кое е за нас и кое не е за нас. Така може да се тестват подправки, билки, чайове, добавки, дамите може да си тестват гривните. Примерно виждам, че ти си с часовник в момента, можеш после да махнеш часовника, да направиш теста без часовник и после с и да видиш дали те прави по-силен или всъщност ти сваля енергията и вибрационното ниво на тялото. И тук няма магия, това е чиста физика. Всяко едно тяло, стойката, микрофона, чашата, масата, ние, растението, всяко едно нещо има трептене. Това е чиста физика. Учили сме за трептенето на частиците и така как образуват даден елемент. И идеята е, че всяко трептене си има вълна. А ако моята вълна взаимодейства по коректен начин с вълната, примерно на чая, моята сила и моята вълна ще стане по-голяма. И аз ще стана по-силна, по-здрава. Ако двете ни вълни се разминат и всъщност тази ме накара моята да намалее, аз ще стана по-слаба.
А ако няма разлика, то тя нито ме прави по-добра, нито да ме разболее. И всъщност какво правим? Първо тестваме с пръсти. Много е важно да сложим възглавнички и пак възглавнички. Ей така ги преплиташ. И сега дърпай. Идеята е да стигнеш до изпускане. Така. И сега хващаш в ръката това, което ще тестваш и тестваш пак. И примерно този чай за мен е добре. Не мога да изтърва. Едва изтървам. А ти го държиш в едната ръка, с другата в едната ръка, а с другата дърпам. Усещаш ли да си по-силен, по-слаб? По-силен, да. Нали? По същия начин, ето тук преди малко помолих за 2 корабийки. По същия начин мога да тествам бисквит. Ето тук едно съм с... Даже не мога да задържа. Мисля, пробвай. Макар че се водят диетични и полезни тези, аз лично изтървам супер много. Опитай. Горе-долу е същото. Същото. Значи за мен е полезно. Значи за теб е окей. И тук идва, виж, много хора казват, не яж захар, не яж брашно, не яж това. Аз самата много дълги години го повтарях. В един момент обаче видях, че има хора, на които в дадени момент им трябва захар. Примерно глюкозата им е ниска, след тренировка, примерно. И по този начин никога не можеш да сбъркаш дали ти трябва или не. Имам хора, където са били вегетарианци, суровояци, ядяли са супер строго и стрикно. И в един момент до толкова са стигнали, че направо са се самоизяли. Те вече нямат живец, вече им е трудно от тук да стигнат до вратата. И по този начин ги връщаме обратно. Могат да тестват. Като има и още един вариант на теста, ако се изправим, и сложим точно на слънчевия сплит това, което искаме да тестваме. Ако ме дръпне напред, ми помага. Ако ме дръпне назад, ми вреди. Ако седя на едно място или се въртя като пиронче в чаша, това означава, че не ми помага, ама поне не ми вреди. И тук предизвиквам всички, които ще гледат след това подкаста. Да тестват. Да тестват, да. И всъщност да си тестват по този начин всички добавки, билки, подправки, храни. Забавното е пържолата, не можеш да си я сложиш под мишницата или да я хванеш. Нали? Сега това е мъничко, но ако е по-голямо, го слагаме под мишницата и тестваме. Пържолата някакси не върви, затова какво правим? Взимаме една празна вилица, без да има нищо набучено. Тестваме един път с вилицата, защото вилицата има също трептена и вълна. Сравняваме, калибрираме и след това на тази вилица забучваме там чушка, домат, краставица, каквото искаме, пържолка и тестваме. И така винаги ще знаем, окей, ще изям тази корабийка, трябва ли да се чувствам гузно, че съм била на диета? Ако ще ми повлияе добре, окей, значи я изям. Ако не, то самото нещо ти показва. Както и с алкохол. Има хора, които им трябва вино, има хора, които им трябва цигара. Може да тестват цигарата как им действа, алкохола как им действа. И всъщност ще видят първото, което е, че ако им вреди, те го усещат. То направо ръката става като мекица и ще знаят, това не е за мен, не струва ли си да го взимам. А друго е да ти кажат просто това вреди. И това е най-бързия начин да видим коя храна е за нас. Интересен тест. Така и с водата. Много хора не усвояват вода, примерно. И може да си тестват водата, взимат бутилка под ръка и тестват. Ако изтърват, значи pH-то и минералите в тази вода ще им вредят. А ако стават по-силни, значи минералите и pH-то в тази вода са за тях. Защото това също може да помогне, но може и много да навреди. Емилия, какво смяташ за вакуума? За вакуума? За мен това е чудо. Наистина е чудо. Основният начин, по който махаме срастванията вътре покрай матката, полова система, задвижваме черва, това е вакуума. И всъщност, когато го правим коректно, ни помага и при болки в цикъл, по време на цикъл, и при проблемно забременяване, и при, примерно, оттоци, при разширени вени, включително ми помага за махане на миоми, включително ми е помагало за махане на кисти, поликистоза, ендометриоза, защото всъщност всички тези проблеми са застойно състояние в малкия таз. Аз лично записвам видеа и го показвам от 2015 година и много се радвам, че последните години има и други хора, които говорят за това нещо, не съм само аз. Има особено в бодибилдинга много популярен напоследък, така те си прибират корема и коремата стената изглеждат с по-малка талия. Направо ти залепва отзад. И това, между другото, няма значение от килограмите. Имам дами, където трябва да свалят по 60-70 килограма над това, което трябва да останат. И пак си прибират корема и го прибират навътре и пак се вижда как се вдълбва. Ще ни кажеш първите стъпки за вакуума? Какво трябва да направят първо? За вакуума първото нещо, което трябва да направят сутрин на гладно, пият чаша топла вода задължително. Това е като перилния препарат, който слагаме в пералнята. След което застават и издишат абсолютно всичко като кислород. Не трябва да може да кажат
копче, де се казва. И в този момент просто отпускат корема. И корема се прибира навътре. И в мига, в който... Това е първа фаза. Който не може да го прави в легнало положение. Но в легнало положение е много по-леко. Примерно в Русия имаше преди 10 на години, мисля, че Bodyflex се казваше, ако не бъркам спорта. Той беше само вакуум, 1 час в различни пози. И всъщност аз оттам започнах да го уча и да го прилагам. Но легнали е много по-леко като усещане и не работи толкова на ниво матка, колкото просто да раздвижи. Докато ако сме изправени и подпряни на колената си, тогава го активираме много бързо. Това ли е най-добрата поза? На колене? Не на колене, ето така. Заставаме така, издишваме абсолютно всичко и длъбваме. Като тук има един трик. Ако, ето гърба ми, ако го правят така, повечето хора почват да го правят така, не е окей. В смисъл не е здравословно, в дългосрочен план ще се направят аномалии в органите. Ако обаче се гледат в огледало и се стараят гърба им да е напълно прав, ще коригират и това изкривяване, защото връзката, която държи към слънчевия сплит и тук се активира при стрес, тя се отваря и ако застанат изправени, докато правят вакуума по този начин, без изгърбване в гръбнака, ще усетят как всички връзки между органи гръбнак, а всеки орган има по няколко такива, те ще се нормализират и ще застанат. И там, където има сраствания, когато го правят, то боли се едно кабело и някой не му дава да се издърпва. Седим по този начин, докато не отпусне. Като е хубаво, примерно, да се правиш това с помпенето поне 10 пъти. В смисъл, заставаме, помпим, в миг, в който не може вече да вдишаме, изправяме горе, взимаме горе въздух. Пак се връщаме и пак. И такива 10 пъти много помагат. Може да се прави и по време на цикъл. Автоматично спира цикъла. Примерно както водиш тренировки, ако някоя дама и дойде по време на тренировки, мен много пъти ми се е случва и прибледняват, почват да ми прибелват погледа. Ако са много зле, казвам легни, ето топка, мачкай. Ако все още са адекватни и мога да комуникирам по-коректно с тях, казвам застани и прави вакуум. И това са двете неща, които спират болезнения цикъл. Поликистозните яйчници, миомите, кистите. За мен това е нещо буквално, което трябва да се учи в училище. Стискам палци някой ден да се случи. Много деца ще им се спести много болка. Ти си написала няколко книги. Предполагам, има ги тези неща вътре. 6 книги съм написала. Едната е чисто психосоматика, другата е арт-терапия за възрастни, арт-терапия за деца. Една книга как да качим само 7 кг по време на цялата бременност, как да имаме карма, как да родим лесно, как да нямаме проблеми и да нямаме нужда след това за възстановяване след раждане. Другите 2 книги са основно едната е регенерация, стъпка по стъпка, какво да ядем, как да си структурираме нещата. А последната, всъщност, която е първата, която написах, е когато нямаме мотивация, как всъщност да осъзнаем, че ние сме най-важният човек в живота си. И едновременно са хем навици, хем мотивация, е много забавно да го четеш. Всъщност всички харесват най-много нея, но... Да. В книгите нямам упражнения. Нещо, което осъзнах е, че няма как в книга да покажеш упражнение. Никой не може да го направи правилно, само от това, че чете. Трябва да го види, да види ти как го правиш, да го усети. Докато ти го правиш, да можеш да говориш, тук можеш да усетиш, там можеш да усетиш, това означава това. Няма как с книга да дадем упражнения. Затова, примерно, имам 110 курса, които съм направила като видеотеки и всеки може да мине, да ги направи, да направи своята трансформация, в зависимост дали има разширени вени, хашимото, сколиоза, кифоза, лордоза, дюстабания, диастазата включително е много често срещана. А пък тя реално се маха в рамките на 3 седмици. Не е нещо сериозно. Да, диастазата е много интересно. То е като аномалия това, нали така? Това реално е... Даже не е аномалия, по-точно е слабост в костите мускули. Костите ни мускули са тук отстрани, го казвам за зрителите, и отпред са предните коремни мускули. Идеята е, че когато костите се разтегнат, а те се разтягат, за да може корема да набъбне и плода да расте спокойно, те се отдръпват и спират да карат предните стени да са една до друга. И започва пространство. Най-лесният начин да разберем дали имаме диастаза е лягаме по гръб
И стягаме корема и дигаме краката на 45 градуса. И почваме да пипаме така коремчето. Ако имаме диастаза, двете предни стени са отделени и направо пръстите бъркат вътре. Има канал. И реално този канал не трябва да тренираме предните, а трябва да тренираме долна коремна стена, да нормализираме налягането в различните диафрагми по тялото, за да може да, когато налягането тук е смачкано, сме изкривени примерно, то тогава отваря повече долна диафрагма, тазовата. И оттам започва също диастаза. И първо, което трябва да нормализираме наляганията, да тренираме коси мускули основно, не странични, само коси и долна коремна. И тук може да се вкара и тейпинг, който да държи стените една до друга, за да може да не се отварят и тогава се възстановява в рамките на 3 седмици. Къде могат да те намерят хората физически? Физически в момента не могат да ме намерят, защото часовете за мен в момента се записват за края на септември. И макар, че много ми се иска, в момента променяме цялостната структура на работа, за да може да имам повече обучени от мен терапевти, да може да помагат още повече. В момента най-полезна бих била просто през нашия сайт SEMA.BG. Влизат и виждат спрямо проблема си, има записи с видеа, кое, кога, как се прави за всеки един проблем. Защото просто през годините осъзнах, че не мога да го грея навсякъде. Искам да имам време и за семейството си. И всъщност, ако искам това да го направя, трябва да почна да предавам знанията си някакси по-мащабно. И тогава 2017 започнах да правя видеотека с решения за всеки един проблем. И дори когато някой дойде на лична сесия с мен, аз виждам реално проблемите му и му давам достъп и казвам, почваш от този курс, правиш го, после този курс правиш го, виждаме се след 2 месеца пак. И надграждам. И всъщност аз използвам базата си точно за моята работа в личните сесии, така че хората могат да се възползват от нея. Какво ти предстои от тук нататък? Какво си пожелаваш да се случи? От тук нататък планирам да бременея с 3-то детенце. Поне до тук това ми е желанието нататък. Иначе сега ще имаме 3 големи лагера това лято, като финал преди това. Единия ни е юни, там основно отслабват и основно регенерираме по-сериозни заболявания. Юли месец ни е лагер за двойки, за да помогнем на хората да разберат, че проблема не е в отсрещния човек, а проблема е, че той е наше огледало и ние виждаме нашите си неща в него и как всъщност да оправим нашата каша и да спрем да я споделяме с другия човек и да го обвиняваме и как да оправим отношенията си като цяло. Август месец имаме повече енергиен ретрит, където говорим повече за енергии, за психосоматика, как да се защитаваме от нещата, които се случват около нас, как да не се влияем от негативни емоции. И така, и в момента обучавам основно много терапевти, за да мога да не трябва след септември да се видим, а да може, когато някой има нужда, да когато помагаме има проблем, сега. да го решите веднага, да. Как мога да се запишеме за твоите лагери, да? Когато влязат в SEMA.BG, ще видят в сайта абсолютно всичко. Просто сме го оптимизирали да е максимално лесно. Добре, благодаря ти. Беше много изчерпателна, много полезна информация. Ще поканим пак след лагерите. Благодаря още веднъж. Защото има още много неща, които искам да си изговорим, но следващия път. Гледайте ни пак и следващия път.